Здравейте, скъпи приятели! Отново днеска така направих малко повече клипове, защото по-нататък няма да имам много време. Използвам времето днеска да поговорим за Триумф Берке Нюрнберг. Два велосипеда, един е 47-ма година, другия е 53-та-4-та година. Класиката от Нюрнберг. Вело, мото класиката от Нюрнберг, Триумф Берке. Извадих ги отвътре. Значи от лявата страна, този, който е 40-те години, е много лошо състояние. Венец е зеленясал, но се личат емблемите и надписи от славните години на производството тук в Нюрнберг, началото на ерата на велосипедите, после компактовите машини и така нататък. Сега ще направим една обиколка да ги видим двата велосипеда. На този само седалката не е оригинална и този отразител отпред. Този е комплектен с виждате спирачката как е с челюст. Нека да се разходим. Да се разходим и да ги видим. Първо почваме с класиката от малко след военните години. Ето, виждате емблемата от Тали Триумф. Раждата, звънеца му оригинален и по-късния модел от началото на 50-те години. Красоти, които времето е оказало отпечатъка си върху тях. Ето тук се виждат надписите, виждате Триумф Берке Нюрнберг. Раждясало е, тук е емблемите, седалката, явно са седели дълги години. Ето тук е звънеца. Педалите, виждате какви са били тогава ние години. От тази страна и тази машина под съвременната, без оригинална седалка. Виждате тук отзад как е. Извадя ги, понеже обещах на приятели. Малко и на велосипедите трябва да обърнем внимание. Не може само да се занимаваме с мотори. Ето емблемата тогава и малката промяна малко по-късно, 50-те години. Тук даже емблемата на старата класика е по-добро състояние от тази от 50-те години. Кратко видео, Триумф, легендата на Нюрнберг, заедно с Виктория, Херкулес, Адлер, ДКВ и другите машини, които през годините произвеждат велосипеди, мотопеди, мотоциклети. Има и английски Триумф, вие знаете. Но немският е също легенда тук в Германия. С много фенове и много хора, които уважават марката. До редица велосипеди, мотоциклети, произвежда през годините марката тук в Нюрнберг. Където имам честа и миналата година ви показах наскоро откъде са излизали в канала ми Moto27 минути, че може да видите Триумфите в Нюрнберг тук, къде е старата фабрика. Наистина големи класики, които то просто какво да го буташ да го реставрираш като такава красота, такова изящество още от тези години, особено този 50-те години, колко е запазен, виждате и е в движение. Както казах, виждате, венеца е зеленясал, тук много години е стоял, сигурно едно 40-50 години. И започна да вали, затова ще прекратя видеото. Вево Мото Класик и Триумф. Една от десетките марки излезе тук от поточните линии фабрики на Нюрнберг. До скоро, скъпи приятели, бъдете живи и здрави, ще се чуем пак, когато имам време. Поздрави от Мотовеси. Днес представих за вас Вело Мото Класик и Триумф Берке Нюрнберг. Поздрави от Мотовеси.